Ето казах, че продължаваме. Тази стая не успяхме да я доразгледаме, затова я показвам. Има си закачалки. Шкафче. И, както казах, 2 единички игла. Парно. Масичка. Столове, контакти. Клетката е точно към улицата. Ще ви я покажа. Отиваме към другата стая. Ето я и другата стая. Тя включва едно легло единичка. Имаме и китеник абсолютно. Да ви, ако ви е по-студено. Парно. И едно легло спалня. Декорацията и тук не е по-малко. Много красиви лампи. Разполагаме, повечето ни къщи са с климатици. И за последно, за да завършим гледката, показваме много красива картина. Последвайте ни, ако искате още видеа. Ще има видео и от външната страна на къщата.